Каква е тази да? Мазда. Мазда. Като кого вярно? Мамата ти Мазда. На мама и на тати Мазда. Тази? Глава стекла. Ровър. Ето там. Да, тази. Бебе. Как? По-силничко ли? Бебе! БМВ. Тази? Не чувам дядо. По-силничко ли? Двачо. Ауди, да. Тази? Тази? Мерседес. Мерцедес. Казвай, дядо. Лада. По-силничко ли е? Лана. Не се глизи, казвай ги хубаво си. Лана! Лада, да. Тази? Мишиси. Мицубиши. Тази? Тази? Светлец. Шевролет. Тази? Кия. Кия. Тази? Рено. Рено. Тази? Тази? Шона. Хюндай. Бохай. Тази? Форд. Тази? Песо. Пежо. А тази каква беше? Светлец. Ситроен. Охо, тази? Воу. Волво. Тази? Бохай. Volkswagen. Тази? Вачи. Lancia. Тази? Лача. Тойота. Тази? Субано. Subaru. Тази? Силац. Seat. Тази? Школа. Skoda. Тази? А пиши. Alfa Romeo. Тази? Фу. Hyundai. Да. Бохай. Да. Тази? Да си не нам. Тази не знаеш. Fiat се казва. Свац. Тази? Не сам. Nissan. Тази? Сизуки. Suzuki. Охо. Тази? Случайно кола. Пожарна кола. Тази? Тласка кола. Полицейска кола. Ю. Да, ю. Тази? Да си не. Ека. Линейка. Си ю. Ю. Тази? Мерседес. Мерцедес. Какъв Мерцедес? Учена кола. Учебна кола. Това? Кола. Багер. Това? Лапка. Валяк. Напред, назад. Как прави валяк? Напред? Назад. Напред, назад. Точно така. Казахме ли ги всички коли? О, тази каква е? Как беше тази? Это Не Мерцедес. Как му каза дядо? Заз. зас. Ами Заз, да. Ето там е зас. Там е Заз, да. Това е. Байко. Няма багер сега. Кажи чао на къпчето. Ниска чото. Не искаш чао? Не искаш? Защо? Усена кола. Пожарната искаш? Ето усена кола. Ето е пожарната кола. Тласка кола. И полицейската? Ето го тласка кола. Ю. Ю. И Ми да. зека. Ю. Линейката, да. Ю. Мерцедес. Да. Учена кола. Учебна кола. Байкола. Багер. И Лапка. валяк. Назад. Напред, назад. Учена кола. Да. Иди, учена кола. Ето учена кола.
Usain aku. Itu usain aku. Tuas aku. Ini iya kah? Ini usain aku.